Здравейте хора, аз съм Ванко Бепро. Ние справя едно видео, което ще ви кажа какво ще снимам, с кого ще снимам. И да, всъщност ще снимам тези игри. Може би по-нататък, ако си купя нов компютър, ще снимаме още игри. И да, ще снимам с Стилян БГ. Например, Майнкрафт, Агарбко, не знам някой знае ли тази игра, но това е като Агарио, обаче е по-добре. Майнкрафт всеки я знае, Counter-Strike 1.6 пак я знае всеки и CSGO. И да, това е. И да кажа, снимам с Camtasia Studio и да, довиждане.